Защо хората пазаруват в магазини за втора употреба? Днес те вече не са място за хора с ограничен бюджет. Това е революция на осъзнатото пазаруване. В свят, доминиран от масовото производство, защо избираме дрехи втора употреба? На първо место причините са екологични. Модната индустрия е един от най-големите замърсители в света. Когато купуваме дреха втора употреба, ние спестяваме хиляди литри вода и намаляваме текстилните отпадъци. Уникален шанс да срещнеш нещо, който друг го няма. Всяка преизползвана дреха е малка победа за нашата планета. И не на последно место се спестява умно. Това е качество, което е издържало проверката на времето и ние си го купуваме на много ниска цена. В този магазин цените бяха от порядъка между 5 и 40 евро. Важно е да се знае, че в магазините за втора употреба човек не влиза с едно листче, на което си е написал какво иска да си вземе. Тук това е един вид форма на терапия и трябва да търсиш. Това е като все едно да търсиш диамант в груба форма, който чака да бъде купен и да заблести отново. Да се пазарува втора употреба не е въпрос на възможности, а вече по-скоро е въпрос на ценности.